Нека да чуем обаче една гледна точка на един чужденец, който отгоре на всичкото е антифашист. На 9 септември държавната власт в София бе обсебена от група мъже, които се представят за истински демократи и представители на българския народ. През януари 1945 в София се разигра чудовищния процес срещу повече от 100 военно престъпници. Още в деня на пристигането си издействаха от Министерството на пропагандата входна карта. Получиха с цял порой от пропагандно многословие, че този процес доказва колко честно България скъсвала с фашисткото си минало. Самият съд се бе превърнал в театрална сцена с прожектори, високоговорители и публика, на която никой не пречеше да дава израз на своето отвращение и възмущение. Върху многото, подредени една за друга пейки, седяха подсъдимите, общо 162. Те представляваха най-знаменитата подсъдима скамейка, която някога е съществувала в цялата история на правосъдието. Голямото избиване на хора бе започнало. То нямаше да приключи преди във всеки град и във всяко село да бъде унищожена и последната свободомисляща личност, която би застрашила комунистическата диктатура. Един цял слой от населението, духовният елит на народа, трябваше да бъде ликвидиран физически.